за любителей. Ти ни даваш тая възможност да се съберем в Божия храм. Моля ти те, Отче Святи, подели милостиво над нас през кръвта на Господ Исус Христос и помилуй ни и благослови ни, Господи, и ни дай сили да можем да отворим до край. Амин. Благодарим ти, Душе Святи, за това, че ни утешаваш, натърчаваш, утешителю, че ни водиш да вървим по Божието Слово, според Божието Слово, защото вярваме на Господ Исус Христос, на думите Му, че ще ни изпрати утешителят, който ще ни припомни всичко, каквото Той е говорил. И затова те молим, Душе Святи, да ни припомниш всичко, каквото Господ е говорил на учениците, да ни припомниш Божието Слово и така да го запечатваш в умовете ни, в паметта ни, така че то да живее в нас, ние да живеем в Него, и да имаме добър успех, където и да отидеме, каквото и да правиме, Божието Слово да бъде в нас и ние в Него. Славиме се и величаваме се, Свята Тройце, слава, чест и поклон на името Ти. Молиме се, ръководи това събрание, Душе Святи, ръководи ни с дарбите и служенията Ти. Употребявай различни брати и сестри за натърчение и за обучение, за поправление. Употребявай ги, Господи, слава да бъде нивито Ти. Благодарим Ти, славим Ти, величаем Ти, Свята Тройце, слава, чест и поклон на нивито Ти. Амин. През цялото време виждах една жена. Дали не гледа една жена така, отпредна възраст и някаква сграда. Може да има някаква опасност за тази сграда, за да видя да ви станало и да се гарам. Айде да се помолим. Вие знаете, че аз съм дописал това. Пророк се пророкува на много места, че народ, който бъде отхвърлен от Бога, ще ги наказва по празни. Наближава Рождество Христово. Знаете колко катастрофи загинаха в Кербала, там войници, удавиха се моряци, не знам какво, и се става около Рождество Христово и Нова година. Загинаха, колко деца загинаха в реката Лим, в Рождество Христово. Все около празници стават. Господи, молим Ти за България, ето Ти даде две откровения, едното на мене, тая лавина от хаос. Сестра Цецка вижда друга лавина, че залива България, залива София. Молим Те, бъди милостив към Твоя народ, бъди милостив към България, Господи. Вели се над нас, спомни си за Твоите свети и мъченици българи, които са загинали. Ти даде откровение на баща ми, има откровение, има заповед за спасяването на Русия. Има такава заповед и за България, но българите малко да почакат. Господи, до кога ще чакаме? Избави ни от духа на Антихриста. Амин. Избави ни, Господи, от това звяр, духа на Антихриста. Молиме Те, Господи, помилвай страната ни, града, в който живеем. Помилвай България, помилвай този град. Господи, в този град е имало свети мъже, които са били изгорени на кладата заради името Ти, Исусе. Свети Георги Софийски, свети Николай Софийски, свети Георги Софийски нови и други мъже и жени, които са дали живота си, но не са се отказали. Аз вярвам, че те стоят пред престола на Бога и викат към Тебе, опази София, опази България, Господи! Слава да бъде на името Ти, опази ни от катастрофални земетресения. Молиме Те, Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти.
Смири се над нас, смири се над България, помири си, Господи, нашите деди, прадеди и завярвани, ходили са в пътя на истината, сега отстъпихме, атеизъм и безбожие. Господи, спаси България, опаси ни, Господи, от катастрофални бедствия. Слава да бъде името Ти. Бъди с нас и ръководи ни душата. Виждам някакво поле, кой се надига, от земята се надига и издригна като вулкан. Може би има опасност да не търсени. Да се молим в личните молитви, Господи, опази България от природни пеши. Значи аз виждам една глутница, кучета, тича насреща и лаят. Глутница, огромна. Една глутница лая срещу България. За първ път ми се случва по време на молитва да виждам това видение. Некое видение, некоя огромна сграда, некоя жена там застанала така и се моли сигурно Господ да не стане, да не стане пресива. 801-а песен, слава благодарност. Слава Богу на Иисуса, на Иисуса, на Иисуса. Слава Богу на Иисуса, на Иисуса, на Иисуса. Слава Богу на Иисуса. Hallelujah.
202. Рождествена, наближава Рождество. Отче ми, Боже, нощна стража в небето много звезди. Една се сходка, конич от лиза, и Сион и Лома прести. Ми пред овчарите застава, Amen.
и защото
Ти бе заклан и със своята кръв ни изкупи за Бога от всяко голям език, народ и племе. Ти ни направи пред нашия Бог царе и свещеници ще царуваме на земята. След това видях и чух гласа на много ангели около престола и около животните и старците и броят и беше много милиони, които говореха с висок глас: достоен си, достоен е закланият агнец да приеме силата и богатството, премъдростта и могъществото, честта, славата и благословение. И всяко създание на небето и на земята, под земята и в морето и всички, и всичко, що е в тях, чувах да говори на Логова, който седи на престола и на Агнеца, благословение и чест, слава и величие во веки веков. И четирите животни казваха: Амин. И 24-те старци паднаха и се поклониха на живеещия по веки веков. Амин. Обаче ние това го минахме в събота. Нали? Да. Еми тогава продължаваме. Ама това е пета глава, бе. Аз съм виновен. Знам, че е 6-та, а чета 5-та. И видях, когато Агнецът сне един от 7-те печата и чух едно от 4-те животни да говори като с глас на гърмотевица: дойди и гледай. И видях, ето бял кон и на него е ездач с лък. И даден му бе венец и той излезе като победител, за да победи. И когато сне вторият печат, чух второто животно да говори: дойди и виж. Излезе друг кон, риш, и на ездача му бе дадено да отнеме мира от земята, да човеците едни и други да се убиват, и даден му бе голям меч. И когато сне третият печат, чух третото животно да говори: дойди и виж. И видях, ето вран кон и върху него ездач с капони в ръце. И чух глас среди четирите животни, които говореха: хиник, жито за динари, и три хиникса ечемих за динари. Ала дървеното масло и виното да не повредиш. И когато сне четвъртият печат, чух гласа на четвъртото животно да говори: дойди и виж. И видях, ето сив кон и върху него е ездач, чието име беше смърт. И ядът следваше подир му и им се даде власт над четвъртата част на земята да умъртвяват с меч и глад, с мор и с земни зверове. И когато сне петия печат, видях от жертвеника душите на закланите за Словото Божие и за свидетелството, що имах. И викаха с висок глас: думайки, до кога, Владико святи и истини, не ще съдиш и не ще отмъстиш за нашата кръв на ония, които живеят на земята? И всеки му от тях бе дадено, от тях се дадоха бели дрехи и се каза да почиват още малко време, докато се допълни броят на съслужителите и братята им, които ще бъдат убити като както и те. И видях, когато сне шестия печат, и ето стана голям труд и слънцето стана черно като струване във вретище и месечината стана като кръв. Звездите пък небесни паднаха на земята като смоковница, разгоряна от силен вятър върна, както смоковница, разгоряна от силен вятър върна незрелите си смокини. И небето се тъпна и се сви като свитък, и всяка планина и остров се обместиха от местата си. И земни царе, и велможи, и богати, и хилядоначалници, и силни, и всеки роб, и свободни се скриха в пещери и планински скали.
казвайки на планините и на скалите, паднете върху нас и скрийте ни от лицето на Рогова, който седи на престола и от гнева на Агнец. Защото дойде великият ден на гнева му и кой може да устои. Амин. Така, може да седнете. Ако редовно посещавате братска любов, там Енчо Тодоров говори за печатите. Дали, аз не съм ги чел неговите печати. Има много тълкования, най-различни, и всеки дърпа към себе си, политически, ние са такива, ние са, но всичко това си има своето значение. Дали, Господ е предупредил, че това ще стане. Че ще се даде власт на такива хора, че ще се даде власт на други хора. Защото ако Бог не им даде власт, те хората роптаят. Защо не ни даде власт ние да оправиме България или ние да оправиме света? И Бог им дава власт и ето докъде я докарва. Тук виждаме какво става, нали, да стия печати. Какво става с първия кол? Дава му семенец и той излезе, за да побеждава и победи. Дава му се и той побеждава. Нали, говорихме вече за Тамерлан, за Тимур. Бог му даде власт, нали, колко войни е и никой не е бил побеждал. Един обикновен азиатски такъв военачалник. Бог му дава тая власт. И затова ние може да искаме, както нали, брат Христо казва, ами да се молим Бог да даде власт на президента, еди какво си да рубава и какво се рубава. Той му дава власт, властта се дава, но когато управника или царя, или който ще да е, нали, върши това, дето не трябва, вие знаете от историята с Навуходоносор. Знаете от цар, от пророк Даниил. Бог сваля царе, Бог поставя царе. Бог поставя пастири, Бог сваля пастири. Бог поставя патриарси, Бог сваля патриарси. Той го прави. Но когато стане дума за патриарси, за пастирите, Бог сваля царе и поставя царе. Когато стане за тех, те никога не казват Бог поставя пастири, Бог сваля пастири. Когато е за поставането, да, Бог поставя пастирите, той ги е поставил него. Но когато почват да слизат, тогава мълчат, ами той ги сваля. Пак той ги сваля. Той поставя, той сваля. Даде му се и сега, нали, това се тълкува, че това е Александър Македонски, му е даден на власт да завреде и да е македонската, нали, държава и република, даде му се власт. Дава му се власт, Господ го дава, не само на него. Има толкова империи, само тук над България колко империи са видели, над Турция колко империи са видели, защото сега ги чувам, Антихрист ще да бъде турчин. Няма да бъде, това са лъжи, разберете. Говорят по телевизиите, по тия интернет страници, Антихрист ще да бъде турчин. Не може да бъде турчин, защото Антихрист трябва да бъде прият от евреите. А евреи няма да приемат техния месия да бъде турчин. Те ще приемат само, нали, такъв техен. И светиите говорят, нали, и в откровение това дановото коляно го няма, заради тая причина, че той ще бъде еврей, но дановото коляно. Но по-натам да видим какво става с втория. Първия, нали, беше ездач с лък и даде му се лък с лак. И аз, моето мнение, нали, че това е на всичките тия, които са воювали с лък на времето, нали, Бог им е давал власт на един император, на друг император, на Чингиска, на не знам кой, нали. Бил е страшилище. Чингис, Хан е помел, нали, цяла Азия, тук е и дошъл, тук и даже Ботру. Същото и Тимур, същото и с Александър Македонски.
Това говори за тия времена, но идва друго време. И се снема, снема се втория печат. И при втория печат какъв кон идва? Риш. Червен. И ездачът му бе дадено да отнеме мира от земята. Отне ли е мира от земята? Кой е това червен кон? И това е духа на комунизма. Избиват ли се брата? Ето аз съм свидетел във влака. Пътувам, аз съм ви казал, до мен седнах в купето и до мен един човек говори на друг. И каза, ти он е в Бурло, защо не го застреля? Той как ще го застреля? Той ми е бучове, той е брат на майка ми. И той се обръща толкова. Его е бил брат на майка. Бил брат на майка му. И затова сега СДС-то ще вземе властта. Нали, това беше когато СДС се надига. Той е очаквал, че като се избити всички като няма избит, да има. Всички няма да има власт. Никой не може да им взема. И се обръща към мен и си каже така. Видиш ли тази ръка? С тази ръка съм разстрелял 350 гадове. 350 гадове. Тия гадове са били, нали, глави на семейства. И е разплакал 350 български семейства и се хвали. Еми ето ги брат, брата убива и се избиват. Трябва да кажем някакво. Нали, по свидетелство на генерал Лебед в Съветския съюз са избити около 60 милиона души. По времето, аз го чух по телевизията, когато го каза, по време на революцията, контрреволюцията и борбата с бандитизма в Съветския съюз са си избити над 60 милиона души. Какво е това? Реки от кръв. Нали, вземете има една малка брошурка от Иван Никол. Една малка брошурка, видението на свети Иоанн Кронштадтски. Той вижда свети Серафим Саровски и той му показва свети Серафим Саровски какво ще стане в Русия. И показва планини от човешки трупове и реки от човешка кръв. И то това се изпълни по време на революция, контрреволюция и борба с бандитизъм. Каква е борбата с бандитизъм? А наистина имало банди. Имало е банди по време на между... И този дух дигна мира от земята. Некакъв... Слушал съм тия репортаж, някакъв такъв, някакъв българин отива в някаква страна в Африка. Райска градина. Райска градина. Всичко плодове се ражда. Но отива след това, след 10 години, дошли са на власт другарите там, комунисти в тая страна и всичко е съсипано и разрушено. Нема много далече да ходиме, аз съм свидетел, когато бех дете, в Долно Камарци беше пълно с добитък, коне, крави, биволи, овци, хората, имаше хора с по 100 овци. До нас, отдолу, Дело Димитин, имаше 120 овци. И аз съм го питал, как ги, какво стана, бе, как ги отчува, как толкова много. Разказвал ми човека, че Господ му е дал акъл, какво да прави, нали? 200 крави. Сега има 2 крави. Ето, това докара комунизма. Обаче другарите ми казват, нали, като говоря с тях. Да, ама уния крави, вика, даваха по 2 кила млеко. Това не е верно. Уния крави даваха достатъчно млеко във всяка къща да има масло, да има мътеница, да има млеко. Нали, във всяка къща, като има 2-3 крави, той се отглежда. А сега като има 2 крави, дори и по 2 кг да се дава. 2000 крави по 2 кг са 4 тона. А сега 2 крави моли да дадат по 1000 кг една или по 2 тона. И всичко това беше съсипано от комунизма, от червената петолъчка, нали? На друго место ще четем за страшната звезда. Това е символа на Иштар, магиосницата, вавилонската магиосница. И затова ви казвам, ако някой има
обувки на деца, на младежи с петолъчки, изгарят и фърлят ги, или тениски, фърляй го. Носите проклятие. Носите проклятието на неща. Ели сега е модерно с череп и кости. Череп и кости. Това ли трябва да... Сестра ми купува едни обувки на едно бебе. Да занесе малки наша племеница там, на наша първа братовчетка, дъщеря и се ражда бебето. И сестра ми купува едни малки обувки, занася ги. И майката казала, абе, Дейвани, я виж какво има на обувките. Череп и кости. Череп и кости на бебето да занесе. И аз го чух и го казвам, да се отслушали и да ми чуят. Който носи дрехи или обувки, черепи, кости, отваря тялото си и дома си за дух на смърт. И да не се чуди, да не се чуди, че това нещо идва. Нали? Едното го заменят после с друго. Ама това, вика, черепи, кости е знамето на пиратите. Ти пират ли ще ставаш? Ма това, вика, е масонската ложа на тоя, на тия Буш. Ама ти какво общо имаш с Буш? Масонската ложа на Буш. И така, обаче идва още по-страшно. Рижия кон ще си отиде рано или късно. Колко и дари, таквото и да прави, ще отиде. Защото аз съм чувал на времето, че като се установи комунистическата власт, тя ще бъде за вечни времена. Аз съм чувал дали, от такива проповеди. Комунизъмът ще се установи в цялата планета и комунистическата власт ще бъде за вечни времена, вечни векове. Вечни векове. А тук пише, че няма да бъде за вечни векове, защото след червения кон идва един друг кон. И видях вран кон и върху него е здач с капони и ръка. Врания кон е символ на анархията. Анархията е майка на реда. Нали? Анархистите казват, ако няма никаква власт, има анархия, по-силния побеждава, по-силния ще бъде почитан, уважаван и така нататък. Анархията е майка на реда. За съжаление, българския патриарх Кирил е бил анархо-убеждение, анархо-комунист. Анархо-комунист. Съжалявам, че го казвам, но е това, трябва да говорим истина. И какво става по времето на анархията? Става бъркотия. И настава глад. Аз не знам цените, трябваше да ги видя как са били динария, колко е струвал, но настава глад за ечемик, за ръж, за хляб. В момента също цените се вдигат. Дали, дали забелязвате, вчера ми Евгений даде да ми направи резачката, да ми наточи резачката и изкапих я на село. И си е купил арпаджък, нали, арпаджък. 300 грама, 8 лева. 300 грама. А килото, правилно сметя, 3 по 8, 24 лева. Арпаджък, лук. Цените фарчат и ще продължава. Това ще стане. И ние наближаваме това време на тая анархия, на този черен кон. Когато ще се надигнат малцинствени групи, те ще бъдат подпомагани, нали, малцинствени групи, които да тероризират основното население и то ще бъде до време, и това население ще бъде тероризирано, като надигне глава и станат бъркотиите и настане анархията. Но след този вран кон идва още един. Какъв беше? Сив. Сив. Сив кон. И върху него е стар. Чието име е смърт. И аз да върви след него. И
какво става по лицето на целия свят? Глад, мор и даде му се власт над четвъртата част, една четвърт от населението на земята ще бъде омъртвено с меч, глад и мор. Една четвърт от населението на земята. И за това мечтаят някои. Някакъв... Нали, гледах по телевизията, някакъв... Ми са тия олигархите. Олигарх казва какво мечтаеш. Мечтая, вика, да стане един бацил и да се пръсна по целия свят и да измора половината от населението на земята. Мечтай това, той е богатар. Да изтреби половината от населението. Какъв е той? Луд! Луд! Но Библията казва, че ще стане такова време в пророците. Не мога да ви кажа кой пророк беше, че една голяма част от населението на земята ще си отиде. Защото казва, че от малък до голям всички се развратиха. Съдята съди за подкуп, пророка пророкува за лъжа, свещеника служи за пари. Една сестра ми се обади от Стара Загора, не от Казанлък, лекарка по професия. Вика, брат Петре, отидах да питам свещеника, искам, имам двама синове. Тя е лекарка, но нашия директор на болницата вика, ако разбере, че аз съм християнка или си кръщавам децата, може да ми свърне от болница. При свещеника и го пита, искам да кръста децата си и имам двама синове. А ми вика, по 500 лева на кръщене. По 500 лева на кръщене. И прав ли е пророк? Свещеници служат за пари. Пророците пророкуват за пари. И ще дойде Божия гняв. И той идва. Много пъти аз съм ги описал там, не знам точно коя книга беше, но за това, че Господ наказва един народ, че Господ го наказва, че трагедиите стават около празници. Вие виждате сега наближава Рождество Христо и кое е станало днес. И ще видите колко има да случи до Нова година. Господ наказва този народ, защото народа не иска да се вярва. Той не иска да вярва. Дай ми пари, не ми дава къл. Като му казва на съседа, бе, покайте се, бе, хора. Абе, не ми дава къл, бе, дай ми пари. А викам ти, ако имаш къл, ще имаш и пари. И понеже немаш акъл, затова немаш и пари. Ако имаш акъл, ще имаш и пари. Не знаеш какво да правиш, не ви дай акъл, дай ми пари. И народа не иска да вярва. Ето виждате какво става. Виждате какво отстъпление. От какво отстъпление? От всички пастири, трима души не са разписани. Това го чух от шефа на комитета по вероисповедание. Трима пастири не са се разписали, че бъдат агенти на държавна сигурност. И тия двамата са Димитър Куличев и брат му Христо Куличев. Те се заинатиха и затова ще идат в затвора. Ако бяха се разписали, няма проблем. А те се заинатиха и затова айде там в затвора. И кое е това? Отстъпление! Отстъпление! И затова ще дойде това време и ето то идва. То идва, идва мор. Е, това е мор. Тая коронавирус, мислите, че е случайно? Нищо няма случайно. Ама нищо няма случайно под небето. Всичко става Божието допущение. Допущение. Тимчо е запомнил, аз в 18-та година съм казал, мисля, че на Нова година, около Нова година, съм имал сън. Започва очистването на земята от плевелите, търните и от бодилите. Започва очистването на земята.
18-та година и 19-та почна коронавирус. И може би ние живеем точно в този период, но още не е за такава сила. И по-надолу, като отваря петия печат, вижда жертвеника и душите на закланите за Словото Божие и свидетелството, що имаха, ние не знаеме, но по целия свят се избиват християни и ще се избиват и занапред, защото има New Age, който си е поставил за задача да унищожи християнство. Няма да го унищожи. Няма, защото Исус е казал. Порти театрови няма да наделят на църква. Първо се направих опити да бъде унищожено християнството в бившия Съветски съюз. Дали по официални данни са разрушени 62 000 църкви, 62 000 храмове са взривени. И генерал Климов, служител на специални части на КГБ, заявява, леярните не смогваха да поемат камбанариите, които се претопаят там на месинговите камбанарии. Унищожено ли беше в Съветския съюз християнство? Идете сега да видите кое. Много по-добре са от нас. Църквите им са пълни. Пълни са. Погледнете ги по празниците. Погледнете това, което сестрите тук в България негодуват, че трябва да не иска да си покрият главите. Нема рускиня там без покрита глава. Погледнете в техните църкви. Малките момиченца с покрити глави. Какво означава това? Страх Божи. Не може да бъде унищожено. Нема как да стане. И тия, които се от нюенци се напъват и казват, ще унищожим християнството и ще наложим ерата на Водолея. Нищо няма да наложим. Няма да стане. Аз слушах проповеди и предупреждения на Нострадамус. Бил писал Нострадамус, че сега се надига. Даже некои дипчови каза, че некои пастири са го проповедвали. Това, че сега ще се надигне един арабин и той ще бъде антихриста или турчин и той ще пие вода от Дунав. Дали ще завладее България и така нататък. И между другото цитират и Нострадамус. И аз си вземах една брошурка за живота на Нострадамус. Не знам дали знаете, неговия баща е еврей. Дали той е от еврейски потекло там. Французин, доколко знам. Панчо, може би знаеш нещо си чел. И пише той в неговото пророчество, но то беше отдавна. Това беше преди 40-50 години. Идей го там. Славей го, и към да видя какво пророкува. В 1999 година, не, в 1995 година, израелската държава ще бъде унищожена от арабите и няма да се споменава повече за еврейска държава. Дойде 1995 година, какво стана? Има ли е еврейската държава? Има. Еми има е. В 1999 година, малко преди 2000 година, ще се възцари личността антихрист. Възцари ли се? Ами не се има, ами какъв е той? Ами лъже пророк. Лъже пророк и пастири го, ето, Нострадамус казал, че арабина ще пие вода от Дунава. Араби има много на Дунава. Сега има такива, нали, идват от Сирия, от Ирак, от Иран и са се заселили по Дунава и ще пият вода, ама това не е антихриста. И така, какво става с тия души, които са пред жертвеника Божий? И те викаха с висок глас, думайки,
До кога, Владико, свети истини, не ще съдиш и не ще отмъстиш за нашата кръв на ония, които живеят на земята? И ние знаем от Библията, че е записано в числа, коя глава беше и на няколко места Стария Завет, пролятата кръв не се измива абсолютно с нищо, освен с кръвта на убиеца. Или кръвта на потомството. Трето, четвърто поколение. И аз ви казах за този, който се похвали, че е убил 350 българи. Нали, аз като се знах там на село, едни старци бяха наседали един пек и викам, ами познавате ли този човек, ами познаваме. Ами каза, че е избил над 300, може би да му имаш доверие. Може да му имаш доверие. Знаете ли какво стана с синовете ми? Единия отива да пие вода на една чешма, да пие вода и като пие вода се подпързоля през зимата и си удара на коритото, на чешмата, е тук, се удара и там умира до чешмата. Другия се жени, но нямат деца, взима едно детенце от дом, майка и дете. И тръгват да отиват на някаква сватба. И на магистралата ги удра някакъв камион, те двамата с жена си на место, а вземали са си това детенце от дом, майка и дете, на него няма дръскотина, защото то не е от техния род. А защо е загинала жена му? Защото тя като се ожени за него, тя става една плът. И тя отговаря. И затова ние трябва, когато се отричаме, отричам се от греховете на баща ми, на майка ми, на дедите ми, на десета рода. Отричам се от греховете на мъжа ми и от неговите наследствено обременено. Отричам се от греховете на жена ми. И, нали, правите ли го? Не го правите. Ама щом се ожените, вие ставате един човек. И затова църквата е наредила. В 50-та църква има две сестри се ожениха за двама брата. Нали, аз ги познавам и момчетата, и мъжете, и жените. Православната църква забранява такава женитба и не ги венчава. Защото когато единия брат се ожени за едната сестра, те стават едно тяло. И когато другия брат се жени за сестра и той, тя се жени за, той се жени за сестра си пред Бога. И това е забранено. Но това няма значение, това са суеверия. Не са суеверия. Тия неща като не се спазват и затова се раждат и такива деца. Болни, измъчени. И кръвта на тия хора вика за отмъщение. Кръвта на тия хора вика за отмъщение. И така дадим се на тези мъченици, които викаха с висок глас, до кога, Владико святи, истини не ще съдиш и не ще отмъстиш за нашата кръв на ония, които живеят на земята. И всеки от тях се дадоха бели дрехи. И се каза да почиват още малко време, докле се изпълни броят на съслужителите и братята им, които ще бъдат убити, както и те. По целия свят се избиват християни. В Северна Корея, знаем, има информация, че се избиват християните. Там само ако погледнеш към небето и гледаш нагоре към небето, може да си изпатиш. В Китай, в Индия, скоро бяха избити много християни. В Пакистан, в Египет, 20 и джихадистите са поискали от 21 християни да се отречат от Христос и да приемат исляма. Нито един не се отрекла. Разстреляли си. Ето и продължават да ги избиват. Това са наши брати и сестри. И броя им ще се изпълни до
когато се изпълни Господа, до тука, до тука, аз имах едно откровение, едно видение за тия джихадистите, не ми, това беше тая техната държава там, че се превърне пустиня. Ислямска държава. Ислямската държава ще стане пустиня като Сахара. Запомнете какво ви казвам. Тя ще стане пустиня като Сахара. И сега тия хора бегат от Сирия, от Ирак, бягат да се спасяват. И те може би си имат откровение да дойдат в Европа. Да дойдат. И тая ислямска държава това ще докара. Няма да стане както те си мислят. Защото Бог ще каже, изпълни се числото до тука. До тука, по-натам не може да убиват. И видях, когато сне шестия печат, и ето стана голям трус. И слънцето стана черно като трунено вретище. И месечината стана като кръв. Когато изригна някакъв вулкан в Исландия ли беше? Исландия. В Исландия. И тогава казаха, че те са гледали слънцето, че е черно като кръв. Като изригнал вулкана, цяла Исландия забраниха полетите, нали, спреха, защото не могат да се ориентират. И това е за един вулкан. А какво ще стане с това земетресение, ние не знаем какво ще стане. И какво може да изригне при това земетресение. Не че слънцето ще стане, а то така ще изглежда. То ще изглежда черно. Звездите пък като от небето, той това вижда. Това ще бъде някакъв такива, как се казва тия? Метеори. Метеорити. Метеоритни дъждове. Като той е тунгусския метеорит, който в Русия там е помел и е направил големи порази. И небето се дръпна и се нави като свитък. Той вижда това като видение. И всяка планина се и остро се отместиха от местата си. Нещо ще има някаква такава катаклизма, че планините ще се сринат. И хората ще викат начало, ето царе, велможи, богати, хилядоначалници, военни, тия хилядоначалници са и генерали. И силни, всеки роб и свободни се скриха в пещерите. И планите ще бъде страшен ужас. Това идва поради Божия гняв. Казвайки на планите и на скалите, паднете върху нас и скриете ни от лицето на Бога, който седи на престола и от гнева на Агнеца. Ето тук запомнете тая дума. Гнева на Агнеца. Защото Исус е представен само като един една всепобеждаваща вселенска любов, който е само любов. Помнете какво каза Исус. На ония, които дойдоха и му казаха, Пилат е сменил кръвта на галилейци с жертвите им. И той кой ги попита? Мислите ли, че тия галилейци бяха най-грешните жители на Галилея? Мислите? Не, казвам. Но ако не се покаяте, като тях ще загине. Какво им казвам? Те обвиняват Пилат. Ама защо са пострадали? Защото са грешници. А дали Пилат ще ги изтреби, или ни? Метеорит ще ги изтреби, или коронавирус ще ги изтреби, това няма значение. И се обърна после към жителите на Йерусалим и каза. А мислите ли, че тия 18 души, които загинаха, когато падна Силоамската кула, беха най-грешните жители на Йерусалим? Не, не беха най-грешните.
Но ако не се покаяте, като тя ще загине. Покаяха ли? Не се покаяха. Йосиф Флавий пише в неговата книга «Юдейската война» 1 000 000 души са били избити в Йерусалим. По време на 1 100 000 Йерусалим не се покая. Не се покая. И когато разпъваха Христос на Голгота на кръста, те какво викаха? Разпни го! И сега, понеже говориме, дали, дали цитирам имена, ама някои брате, аби, глас народен, глас Божи. Дали е глас Божи? Не. А? Не. Еврейският народ викаше, Пилат каза, не намирам никаква вина, но той е праведник. А той е убиен. Кого от двамата да ви пусна? Пусни ни Варава. А какво да правят с Исуса? Разпни го! Разпни го! Ами аз не намирам никаква вина върху него. И затова взема един съд с вода и каза, измивам си ръцете от кръвта на този праведник. Вие му мислете. И кой извика народа? Кръвта му да падне върху нас и върху децата наши. И децата наши. Какво стана с Израел? Ами изпълнява се. Божието Слово се изпълнява. То не може да... Само проклятие. Само проклятие. Само проклятие. Е, сега, Божидар стои тук отвънка и иска да му дам пари. А няма пари. Кълне се он е дели. Ами едно внуче имам да го закопам, ако не отида в Белгия. Еми не отиде в Белгия. Ето не отиде в Белгия. А сега внучето. Не знам какво говорят хора. Е така, дето народа каза, говорят на Ишламе. Чул го да ми казва от устата му, че едно внуче имам да го закопам, ако аз не отида в Белгия. Ей, не отиде в Белгия. И сега? За сега, внимавайте какво говорите. И помнете това. Всички ще пищат и ще викат скрини от лицето и от гнева на Агнеца, от гнева на Исус. Това е Исус. Много милостив, много жалостив, но и изключително справедлив. Когато почина Ангел Динов, председател на 50-тия съюз, сестра Мара Димова го е сънувала. Тя беше една 90-годишна сестра, вярваща, бивша комунистка. В Белгия се е срещнала с Ленин и когато е чула инструкциите на Ленин, се е върнала в България и веднага е напуснала партия. Какво е казал Ленин, не знам. Тя не го казва. Тя не го казва. Но тя го сънува, че нали, той почина. Брат Ангеле, как е на този свят? Много ли е красиво? Много ли си на хубаво място? А той отговорил само. Никога не съм очаквал, че Исус Христос е толкова строг. Его, пише го бе, пастирю. Пише го тук, от гнева на Агнеца. Пише го, че е толкова строг. Ми строг е, разбира. Много милостив, много жалостив. Иди се и не съгрешавай вече. Нали, блудници, прелюбодеи, разбойници, крадци. Не те се осъждам. Иди се и не съгрешавай вече. Но ако продължава да съгрешаваш, става много строг. Много строг. Да знаем, че това ще се случи и всичкото това писание ще се изпълни. Всяка дума на това писание ще се изпълни, ще дойде това време. Ще се дигне мира от земята. Мир, мир, мир. Няма мир за нечестивите. То е записано и Исаия казва. Този свят е като развълнувано море и свърля само тиги и кал. Няма мир за нечестивите, казва моя Бог. Моя Бог казва, че няма мир за нечестиви. Човек, който върши нечестие, върши безобразие, беззаконие, не може да има мир.
капитан Радио Величков. Един път се разговарахме с него. Той е бил като инквизитор там в затвора. Разпитвали пастирите и свещените. И той ми е казал, аз го говоря в църквата, тук пред Бога. Имаше един поп, вика, който беше много такъв като тебе, много наперен. И аз му скубех брадата, вика, е така фана му брадата и му скуба брадата и започва да тече кръв по брадата му. Той е доволен. А? И е доволен от това. Ама той е доволен от това, че му е скубел брадата. А той вика, ме изгледа с злоба и вика, нечестивецо, знаеш ли, че моя Господ е казал, че всичките косми на главата ми и на брадата ми той ги знае и за всеки косъм ти ще отговаряш ми. И за тебе няма да има мир. Докато си жив, няма да намериш мир. Тоя попика ме прокле. И знаеш ли кой знаеш? Кво става с мене? Наистина вика няма мир. От цели нощи хода по улиците като ненормален и тия тогава беха патрулките, беха руските тия. Жигулите. Жигулите. Тия патрулките, викаме, познава. И няма мир. И дойде демокрацията. И пак няма мир. Всеки ден, вика, пиша писма там до Народното събрание. Беше по времето на Симеон, управлението на това. Как може да го допускат тия простаци там на Народното събрание да ми избира за министър-председател? Ами французите вика се измисли една машинка за царете, бе. Гилотина. Гилотината, бе. Абе на гилотината това цар, бе. А вика, Ранди, не чуваш и кого говори. И не, и как да има мир този човек? Как да има мир? И си отиде той, и Бог да го прости, че все пак нали, каза баща му и е вярваш като над. Баща ми вика е загубен като тебе. Баща ми. Капитан Рандио Величко беше пратен лично за мен в завода, където работех. Лично в бригадата ми назначен и аз през нощта сънувам. Новия работник е капитан от контраразузнаването. Кажи му да се покая. Защото ако не се покаеш, ще умре от инфаркт. Извършил е две убийства. И аз отивам на работа и викам, искате ли да поговорим? Да, разбира се. Така, си мисли, че нещо, че нещо ще му предадеш, ще може да се похвали с... Да, неко да се похвали с резултат. Случвало ли се да сънувате сън? И той вика, да. И на мене сънищата, вика, ми показват, бе. Некои сънища ми показват. Е, викам, аз тази нощ сънувах, че вие не сте монтьор, защото директора го докара и вика, той, вика, другар, трябва да го обучи всичко, което ти знаеш и което можеш, и той да може, и той да знае. Викам, ако не го мързи, ще стане, ама ако го мързи, няма да стане, защото той трябва да го пипне, да го направи, да го види. И така аз, защото го готви и ми вика за сервизен техник в капиталистическа страна. Викам добре. Обаче през нощта сънувам сън. Никакъв монтьор не е, никъде няма да ходи. Той е капитан от контрразузнаването и е пратен при тебе поради доноси в държавна сигурност на 50-те пастири. Айде има им доверие. И аз отивам при него. Викам, сънищата ти показват, обаче аз съм сън, че ти не си работник, ти не си монтьор. Ти си капитан от контрразузнаването и си пратен тук, при мен. И цяло заради мен. Аз вярвам в сънища, но вашия Бог не вярвам. Викам, ти не вярваш в нашия Бог, обаче нашия Бог ми каза, че ти си извършил две убийства, и ако не се покажеш, умреш от инфаркт. И той замръзна. Значи и другия е умрел. Значи и другия е умрел, а той мисля, че го е ранил.
И другия умрел. И нищо. И понеделник почва. Забрал завода там. Бригадира Петър Велев е англо-американски шпион. Той е такъв, такъв, такъв. Обаче аз им казах, хайде, отивай, почвайте работа, стига се занимавате с глупости, аз отивам за материали в склада. И като се върнах, те се скупчили. Какво бе, ко? Ва не разбрали кова. Бе новия, вика, като говореше и говори, вика, против Дева, против Света Богородица, вика, тук нещо плюе. И като се пана, и не мога да вземе да си вземе въздух. Не мога да си вземе въздух. Дойдоха бърза помощ и го откарах. И разбрах аз, нали, на руски паметник. Един месец беше в болница. МВР болница. А? В МВР болница. МВР болница. И след няколко месеца го срещам на пазара в Младо. И вика, ела, ела тук да те черпа едно кафе, да ти кажа нещо. Викам, добре. Тия бе там в едно кафе, имаше едно до пазара. И той вика, бех решил да играя на прескочи кобила с Господ, но едва прескочих трапа. Викам, какво стана бе? Един месец, викаме, държат, сърцето нещо не е добре и съм между смъртта и живота. И аз се моля за него. Предлагам му да се молим. Господ иска да се молим и за враговете си, нали така? Да. И Бог му дава шанс. Минава, вика, едно младо лекарче, току-що са го назначили на работа. И това лекарче, вика, иде при мен, гледа си и вика, ама за кого държите този човек? Ама има проблеми с сърцето. Ама какво сърце, бе? Ама той ще умре всеки момент, бе. Вижте му първата картина. Вика, я го дайте тука при мен. И се оказа, че той има такъв перитонит. Пука на апандицита. И очисти ме, вика, и излезе. И сега ми ряса ли, вика, да негодуваш срещу. Еми, вече беше дошла това демокрацията и той имаше една приятелка, Мария Узунова, може да сте чували, първата българска жена, авиаторка. Но тя живееше, не знам дали е жива точно, до нашия блок. До нашия блок. И се познавах. А той ми е казал, че с Мария Узунова са били гаджета и са били приятели. И я срещам на пазара и викам, Маре, какво прави това бивш възлюбен? Кой бе? Радио Величко. Умря, вика, умря. Кой умря? От инфаркт. Не се е покаял. Бог му удължи живота. Много. За да може да се покая. Не се е покаял. Жалко. Жалко за такива. Затова, ако чуете гласа му, ако ви предупреди нещо Господ, имайте мерки. Ако имате нещо да допълните към тая глава, кажи ви, брат. Аз искам да попитам. Да. Понеже ще ни слушат и по интернет сега за катастрофата, за покаянието, ако Господ казва на тези, които силанската кула пада, нали, че не са най-грешните, но ако не се покаят, ще погинат. И малко по-късно 1 100 000 евреи са избити. Значи не са се покаят. Не са се покаят. Това означава ли, че и за България тези, които сега са загинали в тази катастрофа, не са най-грешните, но на този сън, който ти го сънуваш, че лавина ли сънуваше? Лавина, да. Обкал. Да. Да, и сега тази катастрофа, нали? Ами, че да. Трябва да се покаяме, да не... Ако не се покаяме, като тек ще стане. А сестра Цецка сънува лавина, нали сестра Цецка? Тя пък след 2-3 дена
Царува също. Лавина, че залива София. Значи идва некоя бедствие над София. Грузини. Молете се. Вот значи да се покая. Всички ние имаме мирни договори. Взимай мирни договори и почвай там. Това отричам, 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 отричам. Отричам се. Господи, прости ми. Прости ми грехове. И нещата се. И пред Бога си чист. Същото е и с тая коронавирус. Коронавирус няма да те докосне, ако стоиш пред Бога и си ви справно. Обаче ако върши смъртни грехове, ще те отнесе. Това е. Коронавирус сивия кон ли е? Към сивия кон ли преизпадна? Това е към вече към сивия кон. Горе и една четвърт от населението на Земята ще си отиде. Дали от коронавирус, дали е от корона хикс или от не знам какво. Да, да. Защото той, тая четвърт не иска да вярва Бог. Или тя иска да вярва, а да си живее как си иска. Не може да си живее как. Трябва да се промени. И ти си, нали казвам съм, на небето ще бъде пълно с бивши. Проститутки, убийци, разбойници, кръци, бивши. Но настоящ няма да влезе ни един. Няма да влезе, защото нищо не чисто няма да влезе. Макар че, нали аз имах един сън, казвал съм ви го, че там на Солунска права тротуар, една пътека, а улицата е кал. До колене. И аз правя пътека с едни такива плочи, реда пътеката и казвам, вървете по пътеката и не се цапайте, защото нищо не чисто няма да влезе в небесното царство. И зад мен една жена казва, а хората цапат там в калта, нали, до колене в кал. А тя казва, ще влезне, ще влезне. И аз се обръщам и казвам, как ще влезне, като в Библията пише, че нищо нечисто няма да влезне в него на небесното царство. Ще влезне оня, който мине през голямата скръп. Той ще влезне и ще си... Ама трябва да мине успешно. Ама трябва оттам да мине. Успешно да мине. Да, да мине успешно. Защото през голямата скръп не всеки ще мине успешно. Защото другите се поклонат на Антихрист. Петия печат ли е голямата скръп или шестия? Еми това е, морж. Шестия печат е голям трус или петия печат е кушинка? Голямата скръп ще бъде последния печат, пътнете скали и планини, защото ще станат големи трусове и големи. Ще бъде страшно. Той аз не ги пиша, обаче Димчо ги записва моите откровения. Мисля, че беше 19-та година ли започва активизиране на вулканичната дейност на Земята. И той е записал. И от тогава следи и казват на Индонезия, не знам къде, на кои острови вулканичната дейност се активира. Нещо става. Нещо става. Наближава това време. Сега, нали аз ви казвам, преди малко, като започнах да се моля и изведнъж пред очите ми едно много голямо здание и пред него една жена. Тая жена като че ли нещо иска от мене, да се молим. Може това да е България, може да е София. И усещам помазание върху мене. Нали? И изведнъж гледам полето и от полето се натига. Самото поле се надига така нагоре и ще изригне. Нещо ще става. И ще си изпълни сънена цетка, нали, тя вижда една лавина за залива. А пък от опит ви казвам, понеже аз съм ги записал там, не знам коя книга съм записал, около празници започват наказания. И то пише в пророци. Оня народ, който отстъпи от мен и не желае да празнува празниците ми, ще го накарам на празниците, точно думата е, ще му пратя такива дни, траурни, тъжовни дни.
и ще го накарам на празниците да се погребава. Като не иска да се радва, ще се погребава. Не искаме Рождество Христо. Не искаме това. Ние ще искаме други празници. Кажи нещо. Бяхме почнали след 2005 година някъде нататък. Бяхме почнали да ги регистрираме тия и почти всяка година имаше подобно събитие. Това не бяха пакачик ли там в Странджа, автобус, точно. Други автобус, децата в една река Ли. Река Ли. Кораб един край Одеса, друг кораб край Турция. Черкесския кораб. На всеки празник, да. И сега това срещу празниците е много сериозно предупреждение. Това е предупреждение за целия народ. Бог не се шегува. Другото и македонците трябва да се покаят, защото автобуса е македонски с македонски граждани. Коя година беше? Нова година, 2000-та година. Аз съм, че с Димчо сме на... е там на пирката, тук на Стопша гара на спирката и чакаме някакво откровение и изведнъж застана пред нас един мъж с една диаграма кръгова, там е нарисувано толкова, толкова, толкова и казва 70% от жителите на България станаха негодни за спасение. 70%. 30% са годни за спасение, но много малко се спасяват. 30 са годни, още са годни, само да извикат. Милост Господи, помилуй го! И е годен за спасение. Другите са станали негодни за спасение. Знаете ли кои са негодни за спасение? В Библията. Негоден за спасение глупавия, неразумния, ама аз го казвам глупавия разбойник на кръста. Слез от кръста, спаси себе си и нас. Ако си син Божий, слез. А другия разумния каза, спомни си за мене, Господи. Това са 30%. Те казват, спомни си за мене, Господи. А другите са го изговорили вече. Са казали, Господи, никъв гол, не вярвах никъв гол. И като не вярваш, имах един разговор с една сестра, изкарахме вчера. Имало хора в България, които били много добри, макар че не вярват Господ. Ама много добри. А викам сестра, абе сестро, тя е вярваща. Абе, сестро, какво пише ми бе? Нема праведен ни един. Ама не, човек може да бъде. А знам, че може да изглежда добър, ама ти ако му раздробиш живота, ще видиш, че не е така. Нали? Така, по чии критерии ги преценявате? Ами, по критериите на... Може да не е вярваш и вика да е много. А не, тя каза друго. Има много хора, които не са вярващи, а са по-добри от християни. Аз знам, че има християни, които са много лоши, нали? Има. Но не може да бъдат по-добри, защото и най-лошия християнин в съдния ден ще видиш, че е по-добър от... Той е добрият човек, който не е искал да повярва. Той е негоден за спасение. Това са 70% българи. Не са само комунисти. Ето, ние сме свидетели комунисти по вярва. Аз съм свидетел на тая Карушкова. Али Карушкова е партизанка. На Чочово там беше от... Тя от Стара Загора. От Стара Загора партизанка. Била е в партизанския отряд. И се разболява от рак на плешката. И Бог я изцелява. И аз говорил съм с нея, говорихме, записахме, той Лазар сме записали нейно билети. И тя, тая комунистка повярва, стана християнка и посна да говори за защита. И тогава извикал командира на Старозагорския отряд Чочоло и казал, Стоянке, ти си помладяла. И тя му казала, Чочоло, от тая вечер почвам да се моля за тебе и ти
да полудееш като мен. Защото той, който полудее като Стоянка Карушкова, от кои е? От 30%. Той се спасява. Ама другия, който казва, ние сме по-добри от християните. Ние не вярваме, ама сме по-добри. Господи, слава да бъде името ти, утеши роднините на загиналите. 46 ли бяха, 46 изгорели в този автобус пътници, заедно с 12 дечица, родините им, близките им, утеши ги Господи. Но това са предупреждения. Ти предупреждаваш, че по време на празниците, около, преди празниците, ще има траурни дни. В оная страна и в средоли народ, който не иска да се покае, който не иска да признае истината и властта на всемогъщия Творец и Господар на Вселената. Господи на силите, ние се прекланяме пред Твоята сила, пред Твоята власт, пред Твоето царство и владичество, слава да бъде името Ти. И те молим, Господи, и за нашата страна. Молим Ти за България, молим Ти за София, молим Ти за всяко село, град и Паланка в България. Опази жителите на България и дай шанс. Молим Ти отново и отново. Издигни мъже и жени. Имаме две телевизии, които говорят. Проповядват Евангелието, да вдигнат глас за покаяние, да вдигнат глас за предупреждение, дай откровения, сънища, видения. Господи, говори, говори души святи, както си ни обещал, че младежите ще виждат видения, старците ще сънуват пророчески сънища, за да бъде народа предупреждаван за идещите бедствия. И ние те молим, опази ни от всичко, от това, което ще върхлети Вселената през последните дни. Опази ни, Господи, живи и здрави, да не бъдем засегнати от това, което има да дойде. Молим Ти сега за тия брати и сестри, които са в утеснение, за брат Цветан. Много е немощен, в тежко състояние. Молим Ти за Мариола. Мама Мариола, благодарим Ти, тя е излезнала от болницата, била е в много тежко състояние, но сега е по-добре. Молим Ти за Страф и Данка от Кюстендил. Преминала е през това коронавирус, но също е много слаба. Тя е оперирана и те молим, Господи, след операцията напълно да я възстановиш. Молим Ти за сестра Елия. Предстои и някакъв преглед на щитовидната жлеза, много се увеличила, може би и проста операция. Смили се над нея, помилва я, благослови и детенцето им Теодор, и Антонио, и майка му Лили. Молим Те за Снежана, или тая Снежина, ако не се лъжа, и Оанита. Майката и сестрата на брат Петко в Англия са налегло доста време. Моля Те, Господи, да ги помилваш, да ги привдигнеш, да могат да се самообслужват, защото Петко казва, страшно нещо е, не могат да се самообслужват, идват тук хора, обръщат ги, мият ги, ужас е в апартамента им. Милост за Мартин, сина на сестра Пикия, не го знаят къде е. Господи, това момче беше християнин, роди се и израсна в църквата, а сега е станал клошар. Господи, намери го там, където е, говори му на сън, нощно видение, стресни го, събуди го. И промени сърца и вътрешности, промени сърцето му, промени сърцето му да се върне при баща си и майка си. Господи, молим Те за Илия, проблеми с простатата, бащата на брат Веско. Господи, изцели го, разреши проблема. Той може би ще отиде на операция, не знаем, но нека бъде Твоята воля, но те молим за пълно изцеление.
Молиме те за незрачните Теодора, Мариана и Кирил. Господи, благослови тези незрачни хора. Страшно нещо е през живота си да не са видени светлината. Макар Теодора да ми разказва, че сънува различни сънища и мен ме е сънувала, как ме е видяла, не знам. Ти знаеш, молиме ти за брат Симчо, Господи, помогни му и цари го съвършено и цари главата му. И разреши проблема му с работата, защото където и да отиде, има проблеми с тая работа. Молиме ти за Петя, дъщерята на сестра Теменушка, помилвай я и подари вяра, привлечи я към себе си. Освободи я от това упорство, защото Сатана е успял да ослепи очите й, да оглуши ушите й, да закрови сърцето й, да не би, да се обърне към тебе, за да бъде изцелена. Молиме ти за брат Мирослав за пълно и съвършено изцеление. Амин. Молиме ти за брат Теменушки и Пантелей, съвършено изцеление. Амин. Молиме ти за Надежда от Костин Брод, Бойна бронхопневмония, помилвай я, Господи, и цария. Слава да бъде на името ти. Молиме ти за Павел и за Теодор. Теодора, мили се за тях, Господи, на силите. Молиме ти за брат Явор и цари го от кожния тумор. Мисля, че направиха ли му операцията? Не направила. Кога? Направиха. Молиме ти, Господи, за Йоанита. Молихме се и за Снежина за пълно изцеление. Молиме ти за Цветанка, за пружата на брат Сашо от Горна Оряховица, оперирана от рак на лимфите. Молиме ти за пълното изцеление. Милост за Вирсавия. Беше един месец в кома. Сега излезнало от кома, веднага след молитвата, молиме ти за нейното пълно изцеление. Амин. Молиме ти за Йоан, разстройство, аутистичния спектър, явно е болен от аутизъм. Молиме ти за брат Александър, т.е. брата на сестра Гинка Александър, след инсулт. Господи, помогни му, оправи говора му, да може да си говори. Молиме ти за сестра Цветанка. Изцери дясното й око, за да може да вижда по-добре. Молиме ти за сестра Верка. Разреши здравословните й проблеми. Молиме ти за Весела. Господи, и Церия има направена операция. След операцията има разсейки. Господи, вели се на тая жена. Тук се молитва и миналия вторник. Пълно и съвършено изцеление. Разсейките да изчезнат. Молиме те за Ели, Христо, Бойка, Весела, Мария, за работа. Милост за Жулиета и цари гърба и кръста й. Молиме ти за сестра Сена, възпалени на очите и цари очите й. Молиме ти за Ели Димова и цари от епилепсия, от паник, атака, от кошмари и нормализира кръвното и налягане. Милост за Кирил Кирилов и цари го от левкемия. Молим те за Александър. Избави го от вещици и магиосници в село Тендра. Господи, направи магиите и клетвите и нищожни и ги върни върху главите на магиосници. Молим те за сестра Мария. Съвършено изцеление и утвърждаване във вярата. Милост за семейство Митеви, Спасови и Тимови за покаяни и спасени. Милост за брат Александър да си намери и да си закупи нов дом. Милост за Игор за покаяни и спасени.
Молим ти за Мария Иванова, за Елена от Пловди, за Мария от Укорево, за Теменушка, за Калинка, за Бойка, за Елена, за Лили, за Димитър, за Крум Вахчили и за Мария от София. Всичките и царени от рак, молиме те, Господи, за защита. Амин. За пълна защита, нито един да не пострада. Между тях и брат Мирослав. Защити го и опази го, Господи. Амин. Молиме те за надежда, молихме се от Костин Брод. Антон е на хемодиализа. Болни бъбреци. Господи, молиме ти за този човек Антон, ние не го знаем, ти го познаваш. Дай му спасително покаяние. Дай му, Господи, да попадне мирния договор в ръцете му и да се покая искрено, за да бъде отсечен и всяка наследствена обремененост. И ако върху него си изговори клетки, заклинания, магиотичества, моля те, унищожи ги и съсипи ги, Господи. И сега те молим, Душе Святи, в името на Господ Исус Христос, да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, да минеш през нас и Твоята сила да ни цели. Амин. И целявай, премахвай главоболя. Амин. И целявай очи. Амин. И целявай уши. Амин. И целявай носоглътки. Амин. И целявай бели дробове. Амин. И целявай черни дробове. Амин. И целявай жлъчки. Амин. И целявай генетали, зарявай простати, зарявай кости, зарявай стави, премахвай болки в колената, в кръста, зарявай гръбначни стълбове, зарявай, Господи, кожни заболявания, молим те за пълното и царение на брат Яво, слава да бъде немето ти, зарявай домовете ни, и царявай родствениците ни. Амин. Благославяй народа ни, Господи, помилвай страната ни, народа ни, опази ни от природни бедствия. Слава да бъде на името ти. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде на името ти. Господи, царявай! И души, и тела, и ние, които имат душевни заболявания, моля те за пълно божествено изцеление. Молим те, Господи, за сиромасите, за безработните, за ония, които нямат отопление. Помогни, Господи, молим те, вразумявай и управниците. Ето чух ги да говорят, новото правителство ще се гриви само за бюджета, а за пенсиите вече спираме да се разправяме и да подобряваме горките. Господи, молиме те, пази ни по пътищата, от пътно-транспортни происшествия и катастрофи, аварии, пази ни от настинки, от заболявания, от заразителни грипове и други заболявания. Пази ни, Господи, и помагай ни да те следваме, но най-вече те молиме, пази ни от греха, пази ни от Сатана, пази ни от духа на Антихриста, пази ни от духа на лъже пророка, пази ни, Господи, от тия бедствия, които има да дойдат и ние ги четем в Откровението, а те ще дойдат. Спаси, помилвай страната ни и народа ни от природни, катастрофални земетресения, наводнения, урагани. Господи, особено сега те молиме за Рождество Христово, за празниците около Нова година. Господи, смили се над България. Слава да бъде на името ти. Сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, която твоя син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. И хлябът наш насъщен, дай го нам
и ние прощаваме на нашите злодейци. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия. Защото е Твое царството и силата и славата по веки векове. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Света и Дева Мария и стана човек и бе радна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и как ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и Духа Света Господа животворящия който от Отца изхожда комуто се покланяме и го славиме на равност Отца и Сина и който е говорил чрез пророците пред нас свята Вселенска и Апостолска църква изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Може да седнете, ако има видения. Да? Искам да благодаря. Ела, ела, по-напред. Така, чувате ли ме? Да. Кажи. Имахме болна колежка в нашия офис. Форма от COVID. Кой? Колежка. Колеги? Една колежка. Да. И слава Богу, няма нито един болен след нея. Всички сме здрави, слава Богу. Преди две седмици бях казала, че правихме операция на Ая. Кученство. Да. Дето говорихме за кученство. Да. Слава добре е. Богу, да. Вече е добре и няма кому. Така че тя е добре. Имай предвид, че Бог обича и животинките. Абсолютно бъдете. Много я обичам, много страдахме и така. И имах в работата един документ беше, бяха се обрези искам. Благодаря на Бога, видях и го върнах. Бях го взела, не трябваше, не е мога. Ти го изповедаш като грях. Да. Ами върнах. Бог да те благослови. Амин. В началото на молитвата за България, когато се молихме, виждам една глутница, тичащи и лаещи кучета. Срещу България? Явно, да. Ами, бесове. Това момче, което е станало кошар след като е бил християнин, значи чу се топовен гръм. За Димчо, значи знаете там площада пред президентството и до вратите на площада на президентството стояха войници с фанфари и свиреха. Така се. Ви не знам какво трябва да ги тълкуваме тия неща. Фанфари, президентството. Някой си чувал? Той па не се занимава ни с политика, ни с президентство.
едва ли се радва на победата на Радев, ама може би трябва да се радва, да казва и до там. Ами защото ще видите и последното видение. А, е добре, да е свързано. Така. Ели Зимова ли се казваше тази? Да. Болна жена от епилепсия, трябва да се изповяда по мирния договор. Ако го има и... Ами мисля, че го има. Ако те има... Предложат там нейните приятели, Ели Димова. Така. Изцелените от рак, ако е възможно, понеже са на различни места, да поддържат електронна връзка и да се молят едни за други. По телефона ли ще бъде, по интернет ли, по скайп ли, как не знам. Това аз не го приемам. Директно. А, добре, възниква въпросът, това видение ли, откровение ли? Не, или... имам мисъл, че трябва да правят така и така. Защо? Защото изцелените от рак един след друг ги ликвидират. А така, тия дето ги търсят, че си имат информация. Нема нужда да знаят кои са и къде са и в кой град са и какво. Приемам. Приемай го и приемам. Не го препоръчвай повече. Добре. Изцелените от различни болести виждам доктор, облечен в бяла престилка. За безработните, малоимотните, бедните, страдащите, чувам, няма да ви оставя гладни. Не бойте се. Падение от различни бедствия, аварии, катастрофи. Значи, виждам строени войници. Ще ги пазят. И маршируват. Маршируват и върват напред. Те са такива блокове, нали знаете. Обикновено на парадите се движат блокове войници. Ама да не са от чужда армия, пани. Какво знаме? От Божията армия. А? От Божията армия. А, Божията армия. Мислим да не са от някои от враговете. Едва ли Бог ще ми даде войниците от Бундесвера да, са, да върват на площада пред президентството или някъде друго. Просто ми се дава, че са войници. Войници, добре. Нямат обозначителни знаци, но са войници. Войнишки униформи. Бог да ви благослови. Антонет? Да, имаш. Имаш ли? Ако имаш нещо откровение, казвай ги, що са важни. Павел и Теодор, да моли, да. Павел и Теодор. Теодор, да. Да, все едно в някаква такава като арабска култура, някаква ниска масичка и на нея сякаш се хвърлят от тия, които са едно синьо, като те го използват турците, отборие, хора. Манист. Манист, такива топчета, дори се хвърлят по масата. То, да, то е. Нещо, още не са се очистили от тия източни увлечения там, да, килимчета, да, и... Да. Са... Това че го забравя Цветанка, която от... Много интересно да ден беше от... На то... Горно, да. И с лимфите, което е, да, и не знам, горно, това, това изчезна. Да. Но другата Цветанка, сякаш един прозорец, който е матиран, нали, до грама и се отваря прозореца на самата до грама. Тя е матирана, но се отваря прозореца на до грамата. Където с очите ли нещо и какво беше там? Ами тя трябва да внимава да не отвори прозорец на противник. Това означава. Защото лукавия или врата му отваряме, или прозореца, и тогава той накълтва. Идва, натича, намира къщата почистена, опразнена, и като намери отворена врата, накълтва. Версиве, или как се казваше? Версиве. Жената Версиве. Версиве. А, Версиве, да. Която беше в кома един месец.
Ами не знам, нещо такова много дълго като тунел, но много осветено и сякаш не се ориентира. Или пък да, много осветено като тунел такова, сякаш и върви на това. Сега да го кажа. Такъв тунел, който с много силен светлина върху в него. Сякаш не се види. За... Така, за нея, за един брат, който се молих, Александър ли, един ключове, където за апартамент си купал. А, за апартамент, да. Ключове обаче с един черен такъв ключодържател, не знам, нали, на ключовете. Ключодържателто може нищо да не означава, да. За... Да внимавайте. Черна марка или... Не, не, ключове и ключодържател. Как? Като пластмаса, като човежат. Да не търси купуване на, на къща или апартамент по втория начин. Да. Това е истина. Да, да. Нали? Да. Защото някой ще му предложи нещо и може да го изпързае. Да, добре. Сега има... Да, къде? Версавия. За Версавия. Да. Един матов прозорец, и се прави рисунка витражна, такава на стъклопис се прави. Да. И се вижда контура на лебед. Обаче в долната част на лебеда едно червеникаво петно, само че е матово такова, не е очертано, а съвсем леко така се вижда. Червеникаво. Червеникаво, да. А тая давно трябва да кажем, това червеникаво петно е нещо червения звяр. За Версавея още нещо имам аз. Да? Част от линейка, да. И се вижда буркана, буркан, който се движи. Цвети буркана на линейката. Бърза помощ ще има. Има за нея бърза помощ. Сега, той брат трябва да пътува за Гърция. Не мога да му дам нищо, аз защото нямам от мене. Миналия път му дадах ли тук нещо тук. Но, ако някой може да му помогне, да си вземе билет за Гърция, ще ходи и да работи, да събира яйца в някоя ферма там, да си изкара прегърната, той е кръгъл сирак. Починали са родините му. Това, което знам малко за него е, че той си потърсил наследството там в Северна България, където е баща му, но вместо да намери наследство е намерил гонение и преследване за това, че си търси наследството. Това е нормално, сега хората са безбожни и не ги интересува, следва за грамот, колкото може повече. Искам това да го кажа, не че злорадствам, но кмета на Долно Камарци, разговарях с него, когато раздаваха там, чвърщаха земите. И председателката, или не помна, мисля, че беше един партийна секретарка, на село е председателката на Текесето, то стана там някакво дружество. Е вземала 75 декара ниви, а тя не е от Долно Камарци. И той, това са думите на кмета, Димитър Пиженко. Тя няма една стъпка земя на територията на Долно Камарци. Взема 75 декара. Има двама свидетели, отива в Елин Ферин, те се подписват, тая нива е нейна и уния пишат нейна нива. И тая жена, след като взема тия 75 декара, се разболя и се парализира. 20 години или 25 години е налегло. И когато срещнахме мъжа и с Димчо и му казах, знам, че жената е налегло, може ли да отидем да се помолим за нея? Той ми отговори, моя Бог се казва Дарвин. Ние не вярваме в никакъв Бог. И
след 25 години или около 25 години, над тя си премина. И сега наскоро и той си е преминал. И сега е разбрал, нали, Бог да ги прости и двамата. Не им желая злото, но мисълта ми е тая. Взема тия ниви и какво направи с тия ниви? Нищо. Какво казва Божието Слово? Не потай стара межда. Дори, не потай, дори, не дей, не взимай. Дори межда, па кам... Дори межда, дори а междата ли... един цяла нива. Метър за земя. А камо ли цяла нива? И понеже това са го направили много хора. И се награбили, ето резултат. За това го казвам, не че злорадствам. Брат Христо ме напада, ти злорадствам. А не е верно, не злорадствам, мен ми е жал за тия хора. Аз не един мъж го познава, той е една година по-малък от мене, заедно сме учени в едно училище. Той стана директор там на училището в Макоцево, къде се лъжа. Приятели сме били, от една махла сме били като деца. Не мога да се радвам на това нещо. Обаче, внимавайте, внимавайте и се пазете. По този повод да се помолим за един човек, който тук се скара на, на брат и на други хора в неделя, които идват, че осквернявали параклиса с тяхното отношение към ваксините и че не искали да се ваксинират и че е така, да не разказвам всичко. Историята, да. Да, в тая посока да се помолим за този човек, защото озлобен така и не е само страх, при него е и някакво настървение. Жестоко, слабо. Сега, се който има нещо да даде за това момче, това си раче, да завиде, да, да може да завиде, да гърци там, да работи на вратата, и моля, ако имате за съжаление, аз не носа пари в мене, нали, такъв ми е обичая, така че ако припадат бандити и казват парите, извадат джобовете и сега няма. Няма. Но ако беше казал предварително, можеше нали, да се съберат. Аз не знам, доколкото можете, ако поможете да завиде за Гърция, да работи в тая ферма, да събира яйца и да си, да си прекарва живота там. На Гърция, ли брат Ради замина, там е по-топло, не е такъв студ, тук като в България. И така, да се помолим и за брата на брат Тодор, Господ да го защити. Да, да, ако може да кажа, утре Света Екатерина. А, да, но житието е много дълго, но е много хубаво. Препоръчвам за те, които не са го чели. Утре, да. 24-ти е в православие. Малко, няколко... Не, не, много е дълго. Няма да го чета. Половин час е четенето. Но просто е много насърчително. Да, ами в житията на свети. А за брата, за Гърция, така ми идва сега. Не знам дали от Бога. Ако е много важно, може и на стоп има тирове, постоянно, да, не е проблем. Без ваксина е... или тест няма да пусна. Имаш ли тест? Ваксина имаш ли? Имам проблем. Има ваксина и тест. Не, не, ако си. Да. Тези, уредил си е въпросът. Си е уредил. Проблема е с парите. Ами да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, Амин. На църквата на Господ Иисус Христос на това място, Амин. В град София, да, цяла България и в целия свят, от сега и до века. Амин. Забравих да ви кажа, младшето ви се обади, да се помолим за нея, има проблеми. Господи, молим те за сестра Нора, ти знаеш всичко. Ако има наследствена обремененост от баба, дядо, молим те този портрет на Сталин да се намери, Господи, защото ти ми даде видение, че докато той е портрет на Сталин, не бъде изхвърлен от дома и няма да се оправи. Моля те, Господи,
намери майка и баща й да намерят този портрет. И ако има друга причина, отстрани причината, Господи, и помилвай нея баща и майка й, смили се на този дом. Господи, помилвай я, слава да бъде нивите. Амин. Нападение ли има? Пак. Или пак нещо има. Да. Не. За норка. Едно слонче. Ама в, или по-голям, не мога да кажа колко възрастно, но в такова състояние хобота е дигнат като затравени, когато тръби. На пастира на една църква, детето му се разболя. И аз отидах да се помолим. Също видах едно слонче. Викам, има ли такова слонче у вас? Има, дай да го видим. И като го разрезах вътре, разни мърсоти в слънчето, направили това на детето. Абе, как може на дете да правиш да, да се чудиш на този народ и на тих? Магиосниците нямат спирачка. Те нямат спирачка. Казвай. За Мирослав от Варна, който в петък ще постъпва по онкологична болница. Мирослав от Варна. Мирослав от Варна. Моля ви се един момент. Да се помолим за Мирослав. Господи, молим се за Мирослав, който в петък ще постъпва в онкологична болница. Не знаем защо, за операция ли, за какво е, за лечение ли. Но те молим на Мирослав да го помилваш, да му простиш греховете, ако има наследствена обремененост, да я покрие с твоята кръв, да му даде спасително покаяние. Господи, ако срещу него са изговорени клетви, заклинания, магиосничества, молим те, Господи, да разрушиш и унищожиш телата им. Ако извършил смъртни грехове, разкрий му ги, напомни му ги, за да ги изповяда и да бъде освободен и развързан от този демон на рака. В името на Исус молим Отче Святи, смили се над Мирослав. Амин.